Ако може да кажете във връзка с случая с Добрич, тъй като господин Волен Сидеров обяви, че един от сигналите е срещу ръководството на ОД на МВР Добрич. Дали става дума точно срещу директора, не стана ясно, или срещу друг човек от ръководството, и как протича проверката? Не става въпрос точно за директора, става въпрос за корупционни схеми и практики в Добрич, но като цяло аз нямам право да ви кажа от кого идва сигнала и за какво точно е. В смисъл, това е класифицирана информация, не мога да ви дам пълни подробности. Защото бяха обявени други като конкретни имена, срещу които е сигнал. Кой ги е обявил? Господин Волен Сидеров, веднага след първото заседание. За кое е обявил конкретни имена? На други хора, срещу които има сигнали. Срещу? Да. Но от кого е? Не, няма конкретни имена, ако това питате. Добре, аз ще допълня въпроса на колегата, позволите. Да очакваме ли някакви промени след като приключи проверката? Т.е. ако бъде доказана вина, ще настоявате ли за смяна на ръководството там или Естествено. Сигнал, когато се пусне един сигнал, от наша страна вече се предприемат необходимите мерки за проверки, ако трябва да се сезира на прокуратура и така нататък. Разбира се. Към ръководство на МВР от регион Добрич има ли други подадени сигнали към ръководства или хора за нещи някои постове в други институции? Към момента има и други сигнали от Добрич, но те не засягат обществени личности, така да го кажа.